Kuzenci. Kuzenci la. Saçma buldum bunu da. Ha, не успил тази гардовете как се прави. Вие му разказахте игрицата. И двамата ви излезнаха наведнъж. Правилно. Така се излиза от игра. Пиши ми картата. На Ландо, в облаците града. А, добре. Хе-хе-хе. О, мили. Трябва внимаваме. Да. Аз ще мина отгоре по стълбите да ги видя. А ти като минаш отгоре, после къде излизаш? А, по стълбите. Там ли са? Май да. Не знам какво ще правим. Ще ги гаврим. А, те са вътре в това. В асансьора. Може се заклещи, май. Леле, за малко да умра. Виж ми кръвта. Я, стой, стой. Не го отключвай. Той е вътре. А, той там тук. Мале. Бачи Чубак ще му убие много сериозно. Имаше рисков момент, Ник. Модо. Аз взема жената. Добре. Модо. Сега да не бързаме да ходим, да видим дали ще дойдат. Съгласен. Да може да сложим бомбите. Ще направят грешка, ако стоят там. Да. Айде, горе, горе, горе. Ама то горе е стъкло, май това. Майка. Въобще не виждам никакъв. Те ще видят отгоре сега сигурно. Той е над нас. Убих остатките, човек! Комодо! Той ме уби. Как го настигна? Модо! Много добре, добре още.
Те са загрявки. А па не се ли са пичува? Те други. Май са други. О. Ако искате, аз съм по-тих. Някой иска теб тишина. Вие ще говорят, но не ги разбрах. Е, сайде, те там не чакат. Аха. Аз ще ги заобиколя иначе. Кажи ми като си готов да излезем. Готов съм. Айде. Браво, брат. Мале. Гладни сме. Много гладни. Казвай. Съм Сил Вейдър. Може да вземеш някакви стрелец. Аз Боск ще играеш ли после? Не, вземи го. Добре. Аз си наточвам дойде тук. Саша ги надуя тук. На теснотийката. Обиколя. Макар че, да. Ти там ли си? Ами... Те идват. Идва някакъв. Кое? Виждаш ли го? Не. Идваше люка, но се върна. Я отвори само вратата. Стой така. Ага, стой така. Кръвчицата в позиция. Да. Къде е чувака? Нагоре, на втория етаж. Ага. Не мога да се кача горе при теб. Тук аз. Аз го стрелям отдолу. Браво. Ти го повърка. Той сам ще падне. Ау, колко гадно място е застанало. Кой искаш да се върнем на безопасна, а? Не? Може отгоре да скачим на... или отзад някъде. Айде, аз съм горд. Тук скочиш и го избутам. Ще му бъгвам способностите да се обезкуражава. И аз непрекъснато го откъвам.
Доста играл с тоя, що му има това. Да, на мен почти ме уби. Стеж да ни изхвърли между другото, но бях бъгнал нещата. Разбрахме му тактиката. Аз съм долу, да знаеш. На коса. Как го размяташ като портал? Да. Нака? Горе съм аз. Добре. Не може да ни изхвърля, защото се го изхъби. Видях, да. Опита да изхвърля, май ми се хвърли така. Да, опита. Добре, че няма Дарт Вейдър. Да. Наистина. Смятай, че са слабаци, щом не го взимат. Да. Къде си тия? Ага. Не ми кажа, че стоят на гюме и ще опитват да изхвърлят. Да. Точно. О, баш. Те и двамата могат да издърпат, друга да изхвърлят. Да ги изчакаме тук на безопасно. Или в пещерата да влезем. Ай в пещерата. Ей тук, ей тук. Заобикалят ме. Еге. Айде, да знаете много! Не мога да повярвам. Един от нас убе един, другия, другия. В един същи мога ги сблъскаме, знам ли видя. Да, защото ти блъсна напред, аз ударях в земята. Това ще го сейвам, защото беше супер красиво. Да, да. Сега вкарахме два Quidditch гола. И аз директно, айде като знам. И от филмите, и от играта. Кайло Рен, ама с маска. Е, дава. Без маска, най! Някак си трябва да не летиме на култа. Сега ще го издърпам. Така както ми подскача. Аз съм готов да го избутам, като го дръпнеш. Готов ли си? Да. Ще го изхвърля веднага. Ало, направих грешка и го замразих. Аааа. Ах, да, той пък обвивам ми лошо, защото да. Обвивам ми бърна спотълвах и ти. Много тъпа грешка. А ти го замрази, когато го изхвърлях, така ли? Да, да, точно. Е. Защото ние тръгнем на такова, веднага аз викам сега да обвивам ще го замръзва, обаче... Да, да. Ти видя ли, че беше замръзнал горе във въздуха? Да, аз се чудих какво стана.
Да, ти го изфърлиш, умираш на 100%. Па предобрих е малко нищо. Иначе много добре се... ще ще стане. Ще за красивичко, да. Знаеш ли, сега ще го приложим на някои от ти. Те ще дойдат за стабилен бой според мен. Да. О, колко сладко. Тука. Хайде! Браво! Направих нашето любимо нещо да се включа в битката на другия. Да, ба. Даже не мога да го замръзя. Го бутка в кораба. Много кръвожадни. Много кръвожадни, човек. Е, това ще е класика сега. Да, да. Особено при теб. Да, да. Шишкавият човек. Няма спорят. Лея. Аз се легантучи, ще захода и ще я стисна. Добре. О, как ми стапа тя. Е, нямаш шанс, Лея. Йо, да ще го ступя. Ей, как му скача, ама Йо, да е много добър. Това, дето има да си мина през блока ти. Присвам слава. Ти имам право момент на меч. Виждаш, че го дърк се шемар. Лео, миналата тя в една част от нашата битка само бягаше с гръб, аз се ударих с меча, пуснах буста на Вейдер и той с един скок стигна и отврасна два пъти в гърба и тя падна. Много беше тъжно. Ти знаеш ли какво става? Само знам кой е. Един гаден разняк. Как ще се справим тука? Ай. Нимай, спалпи. Той си нещо таргетне. Да. Дай назад, дай назад. На широко да сме. Не мога да хвана далече, че от този самолет нищо не оцелва. Но палпата малко го убих. За обухаля? Да. Виждам го. Чакам да се появи. Ей, това Вейдер. Крие се? Да, бе. Браво.
Малко го ударих с рамо. Браво. Миграта вече е наша, мисля. Дръж на блок. То не бе удар, то не бе дърпане. Повече сила, бегай. Дай пак на широко сме и тук. Добре, аз само ще съм една идея на авангард. Дар две разобикара. You don't mean me any harm. Да, вери се, ще ми я просконявам да дадете. Не, той стои тука. А. Те се усетих, че на широко си ги стрелям как стря. Браво, смаш, бе. Дарведер го стичко. Обаче гранатата нищо не замръзни. Не знам дали видя. Дарведер се покри. Ай, в ляво. Аз ще гледам него. Палпати на някъде при тебе, май. Браво, бе, смашта. Ти па се уля. Къде отиваш ти? Ей, какъв бърз. Грудо. Вейдър и че... Не спирате. А, му му сменил скина. Придърш с червен скин. Сега ще е по-добър. Още, че ако ме нападнат много жестоко... Е, принципно да. Айде! Може тук при мен бомбички да метна, що изкрие. Ти си гледай това, сега ще извадя автомата и ще го направя на сол. Добре. Той е решил да убие мен. Браво, смажда. Много бързо доджване мога да оцеля. Я дръж на блок. Ти го изгони в пещерата му. Да. Ммм, зубикарът. Ей го е, ей го е тук. Той не мога да се фокусира върху мен заради теб. Да, ужасен съм. Много гадно. Лели. Него ви не издържа и излезна. Браво. Ще да пусна една водичка. Позволявам таки да се позволя в играта. Дърпота. Той не може да съществува просто. Бързаци? Да.
Never before have we seen such an all-star cast of great heroes and vile villains joined together in this, the universe's ultimate showdown. Ready to quit yet? Take a load off! Not so smart now, are you? Изглежда пак. Да, от това дърво обаче как можеше разцелен удар по-мо и бяга. Нищо не виждам от тия дървече. Да ме е страх да дойде. Златан, какво ти казах? Замина. Позлати го. Къде е, бе? Ага. Ай, ти имам право с воля. Да, разнотам Белвин Стрит. Доста добра контра сме на двамата, впрочем, като и бъднем добре ме. Те какъв сложен път избраха? Може би не познават картата? Един е 15 лева. Всякато дойди двамата ще ги изключа направо. Добре. Изключен се. Този човек ме уби по някакъв нереален начин. Бъгна се, качи се зад мен с френзи атаките точно от главата ми. Нямам шанс, но не знаеш. Това ще стои тринга да се пази повече. От Дарт Вейдър беше на една капка. Видях, да. Те са нямат тази стена. An old friend of the Republic wants to return. Няма ги чакваме. Подосахме. Време. Готвя.
utakmici igraje s Washington, ako znaš. Not very bright, are you? Oh well, I guess they don't make them like they used to. Come on, do this again, General. No, Fringo da nije to široko. Da ga utestam li nofano? Viskaš li? I da ga uvidim, tu je nekva riba. Bukvalno šta je riba. Samo treba sjeti da dojde piće. Obi-Wan originalno je sa 750 krv, ne? Da. Nešto je drugo video. To je maj, idem, stoj. A, da. Idem, idem. Utestva me, fabrtle. Bavno, maj, idem. Your move. You're wasting your time. There is no passion, there is serenity. Provokirovo. There is no ignorance. Do you know what I appreciate about you, Grievous? Your cheery disposition. Let's just speed this up. Oh, now the gumbada. Da, ako imam šans, pa je. Ajde, pusnete niz loši tebe! Bože, tuka nekakva čajka leti. Da sam zburgas. Predi nemaš čajke u sobi. Je, da. Ovo mi hresu povuću s tijak nemaši. Udari go predio go iskvrliš. Čak će sam daleč od tebe. Dobre. Obi-Wan, da ga sam razio. Eh, da ste pogao. Dobra, ja stanu tuk. Da je razad tamo ću sam malko tamo. Dobra. Беше на една плюнка.
Jedi's patience only goes so far. Много добре се правиш. Thank you. Ама то с тази карта за кръв. Как бе? Ви, върна се мече и го довърших. Ама, да, ама, той нямаше ли повече от половината кръв? Ами имаше, ама го кръвах.